Растенията са удивителни. Те създават енергия от слънчевата светлина и използват тази енергия, за да произведат нашите храна, горива и влакна. Това ни отвежда на пътешествие дълбоко във вътрешния свят на растителната клетка. Всички органели на една клетка плават в цитоплазмата – вещество, подобно на желе. Огледайте се наоколо. Растителната клетка съдържа много органели и структури, всяка от които отговаря за своя задача в клетката. Растителните клетки събират слънчева светлина и я използват, за да превръщат вода и въглероден диоксид в захар. Този процес се нарича фотосинтеза. Фотосинтезата се случва в множеството зелени хлоропласти, които се намират в растителната клетка. В митохондриите захарта, произведена в хлоропластите, се превръща в пакети енергия, наречени аденозин трифосфат или АТФ. Тези пакети АТФ са източник на енергия за многото дейности и процеси, които се извършват в растителната клетка. Пероксизомите отговарят за производството на енергия, която се получава при разграждането на мазнини. Голямата вакуола е като балон, резерв за течности, за хранителните вещества и за отпадъците на растителната клетка. Вакуолата може да заеме до 90% от обема на клетката. Когато растението разполага с достатъчно вода и вакуолата е изпълнена с течност, тя се разтяга и издува клетъчните стени, като така дава вътрешна опора на отделните клетки и поддържа изправено цялото растение. Когато обезводнено, растението увяхва, предимно заради загуба на течности от вакуолите. За да преминем вътре или вън от една растителна клетка, трябва да прекосим клетъчната стена и клетъчната мембрана. Клетъчната стена дава защита и здравина на клетката, подобно на външен скелет, докато клетъчната мембрана позволява на веществата да влизат и излизат от клетката. Ендоплазмената мрежа е плетеница от сплескани мембрани. Тук се случват разнообразни процеси в клетката. Прикрепени към ендоплазмената мрежа са малки образования, наречени рибозоми. Тяхната задача е да правят белтъци, градивните части на клетките. Преминаваме през пора, за да влезем в ядрото на растителната клетка. Ядрото е домът на клетъчното ДНК, дълга като нишка молекула. ДНК съдържа стриктно подредена информация, която контролира всички действия на клетката. Апаратът на Голджи е направен от много мехурчета, оградени с мембрана. Той събира, пакетира и разпределя белтъци и други молекули, произведени в клетката. Цитоскелетът или скелетът на клетката е мрежа от много нишки, които се преплитат през вътрешността на клетката и й дават структура и стабилност. Те изграждат и пътна мрежа, по която много от нещата вътре в клетката могат да пътуват. Вече осъществени научни изследвания разкриват начини за създаване на по-енергийно ефективни растения за агрикултура, които да подсигурят храната на бъдещето ни.